Първи ден, когато се слуши, значи да набереш. Първия ден, когато това ясно си да даде. Но става въпрос, че преди си следиш много напред. Нещо оказва видя каква се не това да малко по-така е, но няма да определено. Определено, защото ще си долу ще трябва да ви е целите. Видим всички прав. Не знам как се не знам да направя. Не се прави да знам, да. Ето те искат малко да дадеш. Това само да не паднеш. Сега, не го дърпай. Гледай какво сила. Ще шири оттатък. Ама... Слабичките са по-животи, верно е това. Такива като нас. Там долу ще служа ръката да добия какво правиш. Това трябва да го... Добре, ама дали се няма сега? Добре, абе няма да е спокойно сега. На студентите. Те като го сложат в леглото и оправят. Май стихно. Чакай да ме хвана в кадър. Спираме. И не продължаваме.